Здравейте, аз съм Михайла. Днес ще ви покажа един фокус с тази клетчица. Така, гледайте сега. Вижте ли как е държа? Сега, държа камерата с това, с ръката и сега не мога да ви покажа много как правя магическите работи. С това само гледайте. Къде изчезна? Ето я пак. Вижте. Ето и отново. Но ето как става. Така. Наблюдавайте. Сега ще го направя на забавен каданс. Така. Гледайте. Ако искате да направите този номер вкъщи, той е лесен. Залепвайте ето тук тиксо и клечка ето така. После, когато ви е така ръката, свивате и така клечката и я фащате така. Все едно държите клечка. И когато направите така, ще изненадате приятелите си, колегите и всичко. Ако сте дете, ще изненадате приятелите си. Ако сте възрастни, ще изненадате своите колеги. Ето пак. Довиждане, това беше от мен.